Росица Янакиева. И не кой да е, а президента на фундацията на европейските карнавални градове Хенри Ван дер Клоун. Monsieur Kroon. Hello. Благодаря ви за това. Къде е купона? Микрофон. Hello everybody. Добър ден. I love you all. Няма нужда от превод, разбирате, обичам ви всички. And you know I am at home as a real citizen of Pernik. Знаете, че се чувствам като дома, като истински гражданин на Перник. And I'm here to give the regards to all the countries in Europe, and I am happy when I am back. I will tell them what I have seen and what I have felt here. И от мое име, от името на всички участници страни и от всички зрители в Европа бих искал да изкажа моите комплименти от това, което виждам и чувстваме. And of course, I wish all a very nice happy new year, and I'm happy that my dear friend Rosisa is with me, and I'm happy that she is again here for 4 years, because I'm also a long time coming for the future. И по традиция бих искал първо да поздравя всички с новата година, с пожелания за щастлива и здрава нова година, да изразя моето удоволствие от това, че моята добра приятелка госпожа Росица Янакиева е преизбрана за още 4 години, така че аз ще се чувствам като дома си още дълги години. I wish you a good time because there are people from Latvia are waiting for us. I give the microphone to the mayor. Thank you for listening to me. Бих искал да ви пожелая приятно гледане и прекарване, защото групата от Латвия очакват сцена. Взех микрофона само за да ви поздравя. Благодаря ви, мистер Хан. Това е страхотен комплимент за Перник. Благодаря. One question, please. Преди 10 години, когато за първи път дойдохте в Перник, градът ни не беше фестивал на столица на Европа. Така ли е това сега? It changed a lot when you see the number of foreigners nowadays. So many countries, so many groups. Нещата са се променили, виждайки броя на чуждите участници, на хората, на зрителите. Много хора, много участници. And 10 years ago nobody have heard about Pernik. А преди 10 години никой не беше чувал за Перник. And since 10 years everybody who loves Carnival in whole Europe, they know Pernik. А сега всички народи в Европа и хора знаят къде е Перник и карнавала. Just be proud, all of you. Вие всички трябва да се гордеете с това. Okay, compliment. Благодаря ви за тази висока оценка. Нека не забравяме, че нещата около фестивала обаче не се случват без организационния му комитет и неговия председател. А това през последните 4 години беше уважаваният ни кмет госпожа Росица Янакиева. Вашите аплодисменти! Благодаря ви. Представям ви сега с удоволствие маскарадната и фолклорна група Сватра от Благовпилс, Латвия. Тази фолклорна група развива своите певчески и танцови традиции от 1994 година. В песните и танците на групата звучат разкази за живота на прадедите на латвийците. Сватра на латгалски, това е един от диалектите, означава предсказание. Участниците в групата чрез предсказания дават ценни съвети как може да се живее по-пълноценно, по-разумно и по-хуманно. По повод различни семейни тържества групата изпълнява песни и танци, свързани с латвийската митология и традиция.
Танците се изпълняват в съпровод на флейта, акордеон, цитра, кречетало, барабан и цигулка. Маскарадната и фолклорна група Сватра от Благопилс, Латвия. Aia globul prețenicu, da deapă min meiklis, lai zinātam, cik ī gudri tī prețenīki. Viņas ir meiklis! Porna sven plevenai, aizalaista navar! Pareizi! Dziedavas!